гости на новоселяне. Честит празник! Като председател на Народно читалище Пробуда 1916 село Мало село, ви поздравявам с вашия празник и ви желая да бъдете здрави, да продължите традицията, това читалище, което работи изключително добре, да пребъде в вековете. Бъдете здрави! Нашия поздрав от самодейците е за всички вас. Господин Антов, един поздравителен адрес. Заповядайте. Аз искам специално да благодаря и на ръководството, и на самодейците от Народно читалище Пробуда 1916 за скъпите подаръци и за това, че са оценили моята дейност на високо ниво, а също така и да им благодаря за това, че те са едни от най-активните ми участници във всички фестивали до сега, които са проведени 5 на брой. Те са били неотлъчно на всеки един от тях и отделно, когато съм ги поканил за други наши участия, винаги са се отзовавали. Благодаря специално на моята колежка, госпожа Борисова, и желая на всички много здраве и много успехи. Жатва! Да се...